Къде влязохме, бе? Какво стана, бе? Свърши пътя. Любимото. Нали беше малко, бе? Колко дългото нищо. Снимай, отиде да не се минава. Тук е? Какво става? Там ли ти е? Ай, бас майката. Айде! Да снимаме най-важната част. Идем долу с това. Зато и дойдохме. Къде запомни дъхтите с лайна, но Не играхме ли се? Май ти беше. Тук сме. Там знамето. Тук сме играхме, май. Не, тук трябва да сме. Пълен разпад. Беко иска ли ряпа да еде? Ти си едно. Ти от Чернобил миналото скъде. Това ни бачава. Стига кради. Не виж да отворя да поддържа. Нищо път направили.
Тук пак е било църква. А? Къде? На чешмата? Защо? Защо? Ти имаш колела ли, бе? Да, как е? Къде влязохме, бе? Заелаш и тогава спочва да свири. Да, къде малко надясно свири. Значи Карил. Малкия помня ли Раско? Ей, там у нас докъде сме ходили. Как гледам. Май не работи. Футив гьо. И тук трябва да ходим. Тук май сме надясно. Какво стана, бе? Свърши пътя. Там има не. О, ева. Влизането, пещерата, опасно, Да се умае. забранено. Вързайте. Чуе на 30. Вързайте на своя отговорност. Чакай да се смявам, аз знам. Айде, мамо, горещо, аз ми ще сте. Давай, айде, вари. Този тренир в момента не трябва. Добре. Тя наистина малко се меки стълбите. Сами, просто са кам. Майко, какво е по-студено. Та маш се охлади челника. Кой е голямо. Че кой има на стълбата, тя много стабилна даже. Така, може. Да, по-скалисто. Има сталагмити. Еха. То направо се е съборил тавана и те са сложили стълба явно. Знаеш колко такъв сигурно има един? Да. Дето като ходиш и би на куха отдолу.
Ага, Футио гела насреща, пък насам е пещерата надясно. То гела сигурно няма го има. Футио е гела е тук отсреща. Трамвай номер 5. Блато, пълно блато. Жарите ли? Стига е. Ще ги караме. Какво правим? Тя не е наблизо. Любилото е. Къде да ще карава? Горе на Байрама е. Това вече стана караем. Тук сме. Ще ни стигнахме. Свърши? Там малко. Ама не малко. Нали беше малко, бе? Ти моли се да не свърши батерията, както беше на червено. Аз не взех моята, бе. Идеално. Коста тук е. Ти нещо няма край. Чакай да намаля поне светлината. Аз майката. Ще излизам на мандрата направо. Чакай. Даже че няма ток. И тук може да караме направо. Прилепи. Тук е малко свещина. Те са газни бая хората. Да, как? Колко дългото нещо. Къде има въздух? Колко метра? Не знам. Тук само ако бях нямаш да ходя тук. Ако бях само нямаш да ходя толкова с навътре. Аз ако бях аз не, ще става разда. Половин километър. Половин километър дали минахме? Трябва да проверим колко е дълго. Не видно още. Още? Да, виж какво става тук. Къде ви казахме? Няма да свърши. Още има това. Май, трябва да взема другия фенер. Че... Как ще се надим на коя да свърши? На връщане ще бегам. Аз света нагоре. Чай, че правиш сам, къде не мога. Няма върху. Много ще така записах стена. Да. Чакай,
Много дълго е. Как точно се няма да имам ток? Човече му се развързва блока. Свети с телефона. А ще свети, А то май ще свърши тук. Ама чакай. Ако се писали така? Нищо смислено. Май свърши, бе. Май още има път. Как хубаво се вижда назад. Поне няма разклонение, ще се върнем. Да. Ще опипваме стените. Такива места, дето му се прибие. Ти гледай какво става тук. Добре, че телефона е книга си. Тук приключваме. Да тук ли са? Да. Това може да слези, но няма смисъл. Там продължава. Няма тук. Долу, да притесни. Тук долу. Продължаваме. Надолу ще обувките май държат. Тук беше. По-тежко. Ето, май. Тук мога да шат на главата. Оп. Толкова. Пак малко има. Тук главата малко бързо минава. Коня мина. Тук за каска. Чак превърта гумата. Опа! Представям си коя пътека, даже табелата не съжда от револяция. Еко пътека. Да, бе. Доста ползвана пътека. Добре. Бандър пък тя. Бабите, дядовците направо и вкусват. Накъде насам? Опа. Тук има някакви рози или кой има? Шипки. Опа. За някога. Как ти е моя Опа! Майко! Помиргам! Малкият памук иска да. Само да хвостни. Ама не е захарен. Оп! Баш, майката! Почвам да карам, бат.
Снимай, снимай, отиде да не се мина. Оп. Маркировка за завой няма. Какво става тук изведнъж? Майко! Еба си. Става? Той изведнъж от нагоре. Що ти има каньон за ти? Да не сме само нагоре някъде. Няма сочи. Не, там е маркировка. Добре сме. Няма нищо. Ние сме го виждали вече. Ще кара ли малки? Тук рампа има. Пътя е затворен. То свърши пътя направо. Карани с препятствия. Към Русе. Хвърля. Ого, къде е пътя? Тук с засилка, биш спирачки и лягаш. Няма какво остане. Какво направи? Ева. Какво? Виж ге. То пак излезе. Ти вкриват. Това. Опа! Отсам? После отсам? Ау! Ухле! Чай тук капане на Рамбо е, човек. Охо! Тук е? Какво става? Какво става? Там ли ти? Че тук моля да правим дам. През кола да маняк, дай да държим шорта си долу майката. Какво да държим? Фърляй го този кош. Как те Ще се оправиш? Да придържам гумата, ама няма аз да я се фана. Добре, стой тогава. Чай, тук скоро. Ти. Стана. Дръж ще се държим. Крачка няма да стане. Ей го е запираш. Опа! Ай, бас майката. Давай. Само да има как да хвана спирачка. Да! Как се закучи тук? Ние от тук моля минем изобщо. Те ли? Няма какво стане. Там караемо ли? Аз не се гнося, ама ще се бъя бог. Давай да. Защото не се прави главина. То от главината няма стига. Че краката ми вече не държа. Дай имаме да катерим още един орловец поне. Сега... Сега направим от тази бог. Айде! Знаеш, че оставите. Има вече да иде. Ще ти върна, че. Сега не пада назад. Не, вече. Помогни му, че ще падне. Малки е доволен. Чек.
отворим сега. Das nie wiem, skoro. How it's made. Топа. То с хуйня как да стане? Абе, къде? Хвърля. Малик се пръснаха. Табела няма, не е нужно. Плитка ли? Да. А? Някаква вода се чува. Бечко. И то тук мая вода. Тук е свещено. Асфалт рилс. Тука баш на завоя. Им този каньон така?
Гранд Каньон. И сега истински даунхили. Толкс. Нищо. Слабо. Друго си на орловец. Той там е гледката. Значи от тук е топа, да знаеш. То сигурно трябва отгоре да го видиш. Ами, после става. Към Сейшелските острови.